Ама то не знае, караме и това е друг стил. Ама тука... Ама тая рампа! Все едно да кажем, вие сте... Приятел, тук това... Ей, човек, значи... Слушай, това е все едно, че да дойдеш и да идем на стадиона и да изгоним футболистите. А ти идваш тук и гониш скейтерите, дето... сега те се прави... С това се прави трикове и там те има скокове. Сега ще покажем какво нарича за деца. Това било за деца. Ще го снимаме, ще го качиме в интернет. Това не е за бебета, това е за скейт и за други неща. Какво мом? Чей? Чей, бе, чей да го спрем. Видя ли, бе, ей, дядка? О, тя имала роги. Това е най-якият скандал в Монтана. Добре, ела бе. Ела удариме. Айде, аз ще... Абе, ти си ми долу на работа, викаш, че ще ме удариш. Ама това не е за бебете, това тук е за скейтборд. Вие сте много зле. Ей, щом аз съм насран, ява да ви, ява ми покажи. Да, това ние живееме в 21 век. Не е за всеки, това е за скейт. Живееме в 21 век, научете се, бе, хора! Тук това е за скейт, не е за деца. За деца е било... Там е за деца, кажете ми кой не... Това са пързалки, там те, виете ли? Това те са пързалки. На рампа. Не всякъде. Там е пързалка. Да, един човек ще играе всеки, а другите какво ще прави? Тия деца какво ще прави? Еми, какво се правят? Те там не имат те. Еми да, но това е пързалка, това не е пързалка, това е хендрейл. Да, карайте се на кмета, не на нас. Не сме ние виновни, че кмета ви не е направил тъпи пързалки и използвате само нашите уреди. Какво се смееш? И претендирате, че трябва ние да се махаме. О, да, бе! Ще тя забранява да снимаш. Гледа, на 5 години ще напиха човек сега. Сметналите се на вас. Но и ние са бащи. Не съм много зле. Вие са зле. Значи това за всеки. Момиче, мъжка, играе. Ама кара скейт и ролери. Ама ти само... Скейтери. Точно. Вижте само, че на нейната възраст си знае. Баш необразовани са те били. Имам един въпрос. Другите кара. Имам един лев се прави. Нищо не иска. Що си ги... Приказваме. Ама ги дразни, нека се карат. Кой да дръжи? Нищо не дръжи. Еми са децата ви, ние не можем да казваме да са. Не иска да играеш, бо. Няма да на децата да игра. Не, просто това е Бате, това 3 минути вече. И аз си снимам. Верно мога да качим в интернет, въпреки че камерата е лоша. Да, значи децата... Добре, съгласен за теб, ама сутрин ги се знаеш как да си управляват. И после ще трябва да се разправя с нас. Еми, нали веднъж едно момче, Кен се, беше блъснал едно детенце и